Заповядай, извинявай, че те пропуснах. Бачи ги го, спри да свириш. Няма да ти се спокоряме, че ще се набигават. Ще стане цирк бушбот. Това е Кристиян, не е Бачи Кико. Това е Бачи Кико. Не е Бачи Кико. Това е Кристиян. Кристиян не е Бачи Кико. Цяла България го знае като Бачи Кико. Не, цяла България го знае като Кристиян. А колко има това спорема, аз не мога да разбера. Той знае от едно филмче там. Кое филмче? Едно много такова медицинско филмче. Да, не искам да коментираме за медицински филмче. Сега, кажете ви защо сте тук. Кой сте аз? Вие сте Фичката. Колю Фичката. Точно така, благодаря ти. Вие ме познавате. Аз съм бояджия, шбакловчик и най-вече аз съм интелектуалец с божествена бъданарка. Добре, окей, разкажете сега. Много бъданарка имам. Да. Значи, за хора... Няма ви обяснявам повече за бъданарката. Дай по Някои принцип знаят. същество, дай. Кажи Бачи Кико. Добре, стига това Бачи Кико сега. Това е Кристиян, не е Бачи Кико. Много по-стари на Габито. Добре, да, сега. Не знам за какво говорите, но давайте, разкажете. Не после се разберем. Значи аз идвам откъде идвам. Не знам От морето идвам. Да. Обаче, хора, съм почернял не от морето, а от един солариум. Значи почернях, докато го такова, ремонтирах. Да. В солариума, да загледам се, Коля мама да букне, ако лъжа. Да. В солариума се почернява заради много гружги. Нали? Заради много гружги. По принцип и в такова, и в хладилник също може да хванете един човек. Само че е по-бавно, защото кружката там е само една, нали? Само една кружка има. И такова по-ева-жева става. Говориш пълни глупости, разбираш. Защо са глупости? Защото са глупости, кой ще тлее да се пече в хладилник? Че в солариум кой ще тръгне да се пече? Много хора ходят се печат в солариум, жени особено. Жени ходят се печат на солариум, защото по-съсредоточено приемат такива лъчи, гама лъчи и почерняват по-бързо. Чисто голи. Чисто голи ми, като искат да почернеят навсякъде, чисто голи се печат. И да пекат. Пекат са, като паржоли. Що? Защото ние в нашото село и суровици ги таковаме. Да. Трябва да пекат. Значи, между другото, аз докато бех на морето, такова, между другото имаше и бачкане. Бачкане падна, ама и много пара падна също. И пара падна, и бай мите кофража и той падна. От скелето. Бай мите кофража, падна от скелето. И го погребахме като истински строител. Забъркахме го в бетона. И сега, искам да кажа и друго на уважаемите туристи. Ако отседнете в хотел Цаца Империала, ако отседнете в този хотел Цаца Империала, втори етаж, зад номер 22, да знаете, че бай Мите ще е винаги с вас. Там е. Винаги ще бъде с вас. Значи искам да ви кажа, че нашата бригада е най-добрата. Много сме добри. Особено Павката и Вали от Аламовци, те са много добри. Те са най-добрите. Аз по не чак толкова. Аз съм по-така пундамара. Обаче понякога на мене съм добър, обаче ми се случат и леки закатлъци. Ето, например, като строихме хотел в Кранево и запалихме хотела, ме направо шок и ужас. Цирк бурж, ти казвам от всекъде стана. Цирк бурж стана. Добре, че работим така малко понякога работим некачествено, да се пукна мръсната канализация и да се развъртяха уния работи и изгаси пожара. Добре, че така се случи. Защото винаги ще да станат страшни истории. Абе, какво да ви кажа? Между другото, сега сдържам за тия чужденците по морето. Абе, тия са много прости, бе. Чужденците са много прости, честно ви казвам. Тия са по-прости и от Жеко Шпатлата. По-прости са от Жеко Шпатлата. То по принцип е шпакловчик. Между другото, Жеко Шпатлата не е шпакловчик. А той е армадорист. Той е армадорист. А това, дето е Жеко Шпатлата... Добре, дай сега директно по Това дойде от жена му. Това приятел дойде от жена му. Добре, дай. Вие знаеш защо. Няма да обяснявам. Дай. За какво разбира за чужденците? За Жеко Шпаклата. Или за чужденците? За чужденците, дай. Жеко Шпаклата е сървер. Разбрахме, за чужденците. Разбраха ли, що му Защо викаш? ли почнах да говоря като тебе за чужденците? Ама на тебе нищо не се разбира. Дай. Па на мен всичко ми се разбира. Добре, кажи сега. Какво да кажа? За чужденците. Да. Значи оня ден една германка лежи на плажа, една дебела свиня, лежи такова, се обърнала на плажа и се ослужва се и ми вика, хер, вижга, те вашите вика чайки издават много странни звуци. А вика ми, дебела свиня, ти си викам долу просто, ма. Малко е такова, да ви обяснявам. Да, кажи, бе! А викам, ти си много бърза, ма това не е джайка, това е банцинг. Това си е банцинг от всекъде. По принцип, между другото е грехота, като си на морето, само да работиш и да не си почиваш. А това е голяма грехота, честно ви казвам. Аз гледам от чужденците.
Те много си почиват, между другото. Оня ден на Албена 3 германки починаха от старост. Те починаха от старост. Такава нелепа смърт. Умряха, хора, сега ще ви кажа как умряха. Умряха на едно водно колело, 3 километра навътре така. И сега, нали какво става сега? Сега близките, на тия германките, близките не могат да платят толкова часове водно колело. Представи ги пичка да, уважаеми зрители.